Един малко известен факт от родната ни история. Българи са живели в Анадола. Това може и да звучи странно, но така е било още през 19 век, до годините на Балканската и междусъюзническата война. На юг от Мраморно море, в малоазийската част на Турция, българи-християни са живели близо век. През 1914 година, по силата на Ангорския договор, те се изселват обратно в България, а на тяхно място отиват българи-мюсюлмани от Родопите. За първи път след етнолога Васил Кънчов, наши учени посещават местата на малоазийските българи. Учените работят по проект, финансиран от фонд научни изследвания. Предполага се, че българите в Анадола са наброявали 10 000 души. Заселват се по тези места на Османската империя в началото на 19 век, бягайки от кърджалиите. Според резултатите от теренното проучване, българите са били основно население в над 20 селища в северо-западна Анадола. Имаше останали къщи от българското население, в които в момента в някои от тях все още се обитават от новонастаненото население, от помаците. Документалните извори са оскъдни. Етнографските сочат, че българите отглеждали лозя и маслини и били по-заможни от съседните турски села. Вероятно заради това в региона не стихва и манярската мания. И в всяко село има легенда за българин, който е заровил някъде своето имане. И една от основните причини за иманярските прояви е да се намери това скрито имане. В Ташкеси това е богатия Танаш, в Неджипкьой това е Папас Манол. Най-голямото и богато село сред българските в Мала Азия и тогава и сега е Коджапанар. Каменните къщи от миналото контрастират с околните от кирпич. Тук е и единствената чешма с надпис, оставен от българите. Край нея още се чува българска реч. Един от най-възрастните жители на Коджапанар, Терзи Хюсеин Ракипов, разказва част от любовна песен, която нарича Помашка. Буйни ми вейни бели ветър, разтопи бели снегове, разгори гора зелена, отворай пътя за драма. Ти си имам любя болничко. Днешните обитатели на селата се самоопределят като помаци. Доста често те казват за себе си българи сме, но когато казват българи сме, те нямат предвид етническия произход българи, а имат предвид, че са дошли от България. Голяма част от родовите връзки с българските селища в Родопите и североизточна България се поддържат и днес.